Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона и нека минем 5000 лайка. А ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме. Crewmate, ще мога ли да лендвам? Не. Невероятно. Беше ми много приятно. Отивам бързо да оправям тока. Бързо. Така. Раз. Аре де! Кой умря? Кой къде умря? Добре, вече мога спокойно да отида нагоре и да си оправя таска. И се надявам да не умра. Те скърченца! Здравей, Фокс. Не ме убивай, Фокс. Здравей, Менко. Ох! Това ще бъде дълго и болезнено. Айде, някой си замина. Ще ядем жито! Може, крадеца? Някой да оправи тока. Я да видим. Горната част на офис, weapons, electrical, комуникации. Добре. Оле, има двоен кил. Преди да продължим обаче напред, искам да благодаря и на днешните спонсори на видеото, а именно World of Warships. Като играта е напълно безплатна и целта в нея е да се шибате с кораби. Ние дори сме правили видео на нея. Като аз ви давам един огромен бонус, ако си я свалите от линкът в описанието. С него получавате награди на стойност 25 евро. Който включва 500 дублона, 7 дни премиум, 2 милиона кредити, тир 4 кораб и командир с 6 килпоинта. Пак ви казвам, само ако се регистрирате и свалите играта от линкът в описанието, получавате тези бонуси. А сега да се връщаме към играта. Дабо. Не бях аз. Къде го намери? Ами не знам, светна ми репорт бутона. Нямам представа къде беше, тък му излязох от офиса. Знаете ли кое беше най-интересното? What? Добре, чакай. Това ми беше достатъчно за днеска. Пише 9 минута ви говори, бе, тоспа. Стига, бе, монстъра е така всеки път. Не, достатъчно. Аз отказвам. Монстъра е така всеки път. Крадец, искам да питам крадеца откъде дойде. Между другото, знаеш кое беше най-интересното? Видях как Фокса излезе брат от Communications. Аха, значи е било шейпшифт. Еми да, и най-вероятно е било. Някой бил ли е в лаборатория, първо да попитам? Не. Аз бях. Кога беше? Бях с... Не знам с кого бях всъщност. Аз не знам, съм цялата игра в лаборатория, никой не минава оттам. Е, не, аз баш началото отидох. Седя и чакам някой да го видя въобще. Кусът е много песен. Защото имаше, когато спряха Lights, отирах на Vitals. Ами аз след Lights. Ами аз след Lights. Видях те, ти излезе от Spaceman. Ама чакай, аз репортнах Хотсто. Май си не репортнах. Да, бе. Той е Starkill. Той е Starkill, ама Fox е много пресен. А някой е shapeshiftнал. Да, защото видях, имаше дупка в Communications, има точно дупка долу и видях как Фокса излиза. От вента ли? Добре, не. Добре, нямам представа, но пак казвам, на котото трупа е точно под камъка на сторич някъде. Там е убит, защото не му видях трупа и ми светна репорт бутона. Аз с кой съм на Vitals в момента? В смисъл, дето излязох. Мене. С тебе. Ама Vitals, лаборатория, крадец, къде си ти? Аз съм електрикъл с Барби. Ако тя още е там, де. Ангеле, ти? Ще да видим. Какво прави? Ще да видим. А Васети от Рейзлези от Спейсмата?
Не, аз на Weapons, дупиш, на Weapons дупчих тия метеорите, след което точно изгасна тока и видях как крадеца влиза в Weapons и се разминах с него. Аз продължих към офиса, минах на админ да видя кой къде, наистина монстъра горе висеше и кибитше там. На комуникации имаше някой, на електрикал имаше един човек, влязох на Vitals, видях, че има два трупа, тръгнах да ги търся и ми сетна веднага пред офиса. Значи мисля, че не е възето, защото лампите като угаснаха, той явно е отишъл да търси труповете, ама не знам. Не, аз не знаех, че има трупове, аз отидох да видя кой къде е. И мога да потвърдя, че имаше един на Lights, имаше един на лаборатория, един на комуникации и това са другите, други май не видях. Май са били по тунелите останалите, в смисъл. Да. Е, скип, то нямаме много. Знам, нямам никаква представа. Възможно ли е в Спесимена, не сме на такова може да скипна. Не, Спесимен нямаше никой. Не бе, той е... Как? Не знам. Това ще бъде болезнено. Аз имам Спесимен два таска. Някой пак спря комуникации. Така. Еми... Май ще се мре. Нямам никаква информация за тази игра. Така. Сега ще ни направят един дабл кил и сме до там. А може би един е монстъра. И ако килът е бил горе в лаборатория. Сега ще се върнем на Vitals да проверим. О, не! Аз заминах. Ей, сега си заминах и играта приключи. Монстра. Видях му краченцето. Електрикъл... Вама. Те чакат да направят дабл кил, май. Електрикъл 4-ма. Труп, може би? Няма. Доста интересно. Добре, мисля, че сега е идеалният момент да се втурна. Някой ходи до мен. Готви госпожица Барби. Розов мъртъв. Менко. Къде? Лаборатория. Или... What? Тя е жива. Готио монстр... А, монстр е готио. Монстр е готио. Монстър и готио, монстър и готио, бързо, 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 бързо. И сега Барбито е мъртва. Не, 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 ти не ме убиваш. Да. Добре. Бързо, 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 бързо. Знам кои са. Знам кои са, ако искате ми се доверявайте. Пак казвам, ако искате да спечелим, трябва задължително да кикнем единия. Монстър и Готио. Видях как Монстър и Готио отидоха в лаборатория, убиха Барбито, не репортнаха и те не направиха това. Не се опитаха да оправиха това, да, в момента последния саботаж. Тръгнаха към лаборатория, отидох, имаше смисъл, не намерих трупа, но на Vitals видях и монстъра сам ме преследваше. Това се но тъй като... махни, тихо, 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 не да е ясно, аз и крадеца сме цяла игра заедно, ясно не е. Добре, кой гласуваме, кой гласуваме? Ама... Не знам, изберете се. Монстъра, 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 първо това и после готио. Ама, чакай бе. Сигурен съм брат, на 100%! Монстър, няма кажеш нещо е. Ама, кога да кажа, те гласуваха бе, пич, трима са гласували за мен, аз...
Васе, ако не е той... Човек, той е, повярвай ми! Тикнат си да знаеш. Ама не е той, ако не е той, ще загубите, нали знаеш? Защото сте 2-2 и губите. Буквално, мисля... Не знам дали някой не ме спаси, защото искаха да направят дабл кил. Реактора, когато беше включен, Барбито беше в лаборатория, Монстъра и Готика влязоха там и мисля, че мене някой ме спаси, тя умря и... такова, и кажи. Аз отирах да си натисна репорт бутона, това... Кажи го, парик бутона и Монстъра нямаше кил, иначе ще ме клъца и да свърши играта. Аз така си го обяснявам. Защото те на реактор не тръгнаха към реактора. Да, ти не тръгна към реактора, смисъл. Да, защото, да, аз не тръгнах, защото видях, че Барбито тръгна с тебе, Готио. И видях, че сте, на админ видях, че сте в лаборатория. Отидох да видя дали е жива. Василе, тя беше жива. Момента, в който и ти дойде с монстъра, тя умря. И се опитахте да направите дабл кил, само че ме спасиха. Значи аз ви казвам, че... Значи Василе, според мен. Или е Шадова... Или е монстъра наистина. Някак да преценя кой от двамата, защото и двамата ги оставих там. А, не, ти сега вече се опитваш да сейтнеш играта. Барбито беше с мене през цялото време, докато се правих тасковете. Да, защото чакахте да направите дабл кил, само че Фокса явно ме спаси. Аз съм втори мъртъв, нали знаеш? Ау, еми значи първия мъртъв ме спасил. Ангел и кредитът бяха в ляво на реактор, тъй че на тях им вярвам за това. Еми, остава Васето. Това е. Така. Да. Оу, шит. Дали ще се сетят да го активират на време? Май не. 3, 2, 1. Няма. Чао, Готио. Last is button in the west. Що, Готио? Брат, аз гласувам за тебе. Ти си единственият друг, който може да е според мене. Освен ако нили не е някой от ангел и къде... Значи те ще са много тъпи, ако наистина ме гласуват, понеже аз изгоних монстъра и сляживи се още, така че... Давай, един въпрос. Ти, колко бързо се случи това с кила според тебе, че да стана така нещата? Защото аз имах почти време да стигна към... Тръгнах към ляв реактор, ти като се качи на то. Или ще е Готио, или ще е Васето. Ангел. Брат, за какво? В смисъл, ще чакате да загубите! Ако беше Васил, монстъра нямаше, ще да е жив въобще. Дебе, ако бях наистина аз и гикнахте крил меч, щяхте да загубите, защото 2-2 се губи играта. Малумни ли сте? Значи аз ви казах информация, те през цялото време нищо не казаха. И ще вярвате на това ли? Защото ним се получи дабл кила. Ти не остави да говорим, често казвам. Знам, Васил... Наистина, в смисъл. Ле, Ангеле, ти миналата игра! Миналата игра щеше да изтролиш! Не знам. Аз ви казвам, че не съм аз. Добре? Заклевам се в детето си. Даже и в другото дете, разбираш ли? Готика ли беше миналия рунд? Човек, оставих монстъра и Готио в лаборатория и Барбито умря и се опитаха и мен най-вероятно да убият. Готи, каква е твоята гледна точка? Ме знам моята гледна точка, защото аз се качих нагоре и Васето слизаше отгоре. Сигурно не излизам от шахтата, аз така го усещам. Mm-hmm. После като се качихме с Барби, се чувахме там и монстъра дойде и ние се повъртяхме, защото аз цяла игра направих освен да дебна хора. Да, ги дебнеш да ги! Нали? Буквално... Ангеле, вот ни е Васето. Ако не е Васето, е... Кво? Крадец! Вие сте пълни! Three hours later. Майка ми, бе! Не, майка ми, бе! Добре, хареса ми. Майко! Ангеле! Как? Буси ти, бе! Добре, добре, спокоен съм! Я да видим сега... Какво съм? Оу, аз си монстъра. Оу, шейпшифтър. Убиваме ли Фокса? Не, тръгнаха си. Така.
Ще дойде ли някой насам? Айде де! Няма. Его тоя. Върни се, върни се, върни се, върни се! Добре, тука стана супер. Тука стана супер, сега ще изгасим лайтс. И ще убием още един. Така. Добре. Лаборатория, предполагам. What the? Какво е станало? Да, да, за това не трябваше да влизам за четвърта игра. То половината изчезнаха, ме, пич. Искам да знам къде е крадец. Има трима човека в момента. Искам да знам къде е крадец. Пак таскове. А ти фейкваш да правиш таскове. Може да! Абе, е глупак такъв! Какво съм фейквал, бе? Айди кажи какво съм фейкво. Ме таскове, откъде я знам по това. Ма кажи ми конкретно е първо кой къде е. Аз съм в момента излизам от офис, защото видях на майтър, че има трима мъртви. Аз имам само един въпрос. Кое от всичките тия тела се репортна? Мягил да кажа. Аз не гледах също. Кой? Давал кил на Менко и на Готика. Значи според мен е... Лаборатория ми се струва, че може би. Ще тебе трябва да кикнем задължително някой, защото сме 6. Аз съм на админ в момента, има трима човека на лаборатория. Аз къде така... са кимовете, Ангеле? Къде са кимовете? Точно, но в началото на лаборатория, в лявото на ракетката. Според мен не е Ангел, защото се обиди. Къде си в момента? Къде си? Електрикал. Някой друг? Аз съм вътре в електрикал и тък му цъках последните две копчен сам. Да, има дома на електрикал и трима на лаборатория. В момента на админ съм, това го видях. Това е вярно. А Барбито къде е? Нищо не каза. Еми не знам кои са другите на лаборатория, да си кажете. Тук много тежък спидърн и направиха тия дваната, които са им по-стърни. Според мен са монстра и Котака. Монстра, Васил и аз. И как съм аз? Защото ти фейкваше таскове. Значи само ще ви кажа, че отсявам ви едно с кареца, защото той дори не мога да каже конкретно кой таск съм фейквал. Той просто така фейкваше тасковете. Ти даже не мога да се конкретизираш, бе. Къде ще Коцак, къде си? Извинявайте, ако не разбраха, ама кои са на лаборатория в момента? Ма никой там. Има трима човека! Не бе, двама са мъртви там! Не, трима човека в момента присъдят, или той туповете ги показват. Може един кил да е там, значи. Васити къде си, Васити къде си? Аз ти гукли си! Два кила са на лаборатория. Абе не съм чувал, никой гукли си. Охчай, обърках се. На тока съм бе човек. Буквално нали казах, че цъках по тези лаборатория. Видя ли къде са там? Е, беше тъмно, откъде разнам. Аз съм буквално над електрикала. Буквално съм на... Значи не е вътре. Монстрът ти къде си? Админ, гледам, че има трима на лаборатория, двама на електрикал. Админ ли? Какво? Админ ли? Админ! Охо! Значи... Може би е монстър изина. Няма как да си админ. Не, и кога влезе в админ? Сега ли влезе? Да, преди малко влязах. Добре. Мисля, че със сигурност аз бих вълтнал кредица, със сигурност, защото пича буквално ме обвинява без причина. Значи, слушайте се, ако вълтните мене, Коцака печели и неговия приятел там. Добре, така, че... добре 50 на 50, после ако искате кикнете мене, аз вълтвам кредица. Ама то ще е късно после, вижте сте печели, бе, идиот. Гласувайте, гласувайте с разум. Ма какъв разум, то никой няма информация. Добре, кредица, ама защо кредица? Защото ме обвинява без причина, ние се видяхме за 3 секунди. И затова трябва да кекваш за без причина. Долу на бойлера и той... Айде! Лека! Вие сте идиоти! Айде! Загубих. Олеле. Тая игра направо ще ги направим пеня. Хаоса на хаосовете. Айде да оправим тока.
и да спечелим. Айде, монстре. Сега това, кой го натисна? Ако мога да питам, защо избързахте да го натискате? Така... Штрак, штрак. Аре, де! Последният бутон. Аз си тръгвам. Оставя монстъра сам. Нека дойдем тук и да погледнем кой къде е. Монстъра и куцака. Кой е сам? Добре, те буквално всички са сами. Еми... Браво бе! Браво бе! Браво бе! Аз го спустих с Guardian Angel. Let's go! Мале, мале, тия току-що ножовете направо как хвърчаха! Леле, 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 леле! Имах огромното чувство, че е монстр, обаче Креца, като ме обвинява, как да не го вълна? Пита, като правите дабл кила, я съм, what? Бате, бате, буквално само ходихме и хвърляхме ножове по вас. Знам, видях. Момента, в който ми зареди кила, просто Фокса беше на най-удобното възможно място цялата карта и като го шибнах. Аз отидах на админ да се опитам да се изчистя. Ето за това ми трябва хора като Фокс, а не идиоти като Кареца, дето почва да обвиняват без причина. Не, гледай сега, ние но, твърде добре ни се получи тука и бързо. Да, да. Ние не се получи нищо добре, просто Кареца е тапанат. Е, да, не, ма вие, аз се напиках да се смея като се обвинявахте, кой фейкво и кой не, брат, те и двамата е фейкво. Ама човек не, просто идва и ми казва куцака фейк. Първата игра Кареца си изигра доста добре картите, като ги убеди да гласуват за мен и ме изгониха. Втората игра обаче аз и монстъра доста добре ги наказахме и ги изтрепахме абсолютно всички. Надявам се да сте се забавлявали и епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на играта, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.